Здравейте! В първото видео от поредицата за Расада разказвах за това какви условия са необходими за него, когато ще го отглеждаме в домашни условия. И ви представих този котара, който се взе от не знаено къде, който кръстих разсад. И от тези условия, едно от тях беше добре подбраната почва. Видеото, за което ви говоря, може да видите линка в описанието и в първия закачен коментар. Резюмирам. Имаме пикиране. Това е пресаждането от, на растенията от по-малък по обем по съд в по-обем такъв, което се случва след поникването на а, първите две същински листенца, които са пък над основните две. Получава се така нареченото кръстосване на листенцата. Значи, седи тук от часове, <съща> и като започна да снима, втори път го прави бяга. <съща> така, преди пикирането растенията нямат нужда от богата почва. А след пикирането, тя вече трябва да съдържа достатъчно натурални питателни вещества, за да изхранва растението. Ето тук а, а, пример, а, за който ви изпоменах. Това са две доматчета, поникнали само единствено в пясък. Ето. И могат съвсем спокойно да си направят а, двете а, следващи вече същински листенца вътре в него. И след това вече ще трябва да се пресажда. Тук някъде. Ето ги. Доматчетата също а, първо поникнаха тези в а, пясъка, и на другия ден изникнаха тези, които знаят да съм ги залагала: тези, които са ми в а, такива вратки с а, туалетна хартия. Също абсолютно спокойно може да си направят тук и основните листенци и да стават вече за пикиране. С, с това искам да ви покажа, че в самото начало, преди пикирането на растенията, те нямат нужда от някаква много тлъста, богата такава почва. Грунтът, в който ще сеем, трябва да има добра а, въздухопропускливост. Да бъде лек, да бъде въздушен. Рохкав, както ние казваме. В същото време да има компонент, който да задържа влагата. ПХ-то му трябва да е близко до неутралното. Разбира се... Ние можем да си направим наш собствен микс а, с материалите, с които разполагаме. Но аз днес ще се опитам да разгледам компонентите на купешките субстрати и най-вече защо именно такива, за какво служат. А така ще ни е по-лесно да си определим, ако решим да си купуваме а, такава готова а, смес за расът, а, какво да гледаме на етикета или как да си направим наша смес и съответно какво би следвало да бъде съдържанието. За основа обичайно се използва торф. А, сега, аз а, на български, честно казано, доста съм объркана от <laughs> начина по който се представя и превежда. Тук при нас е прието да казваме светъл и тъмен а, торф. А разликата, а, като на места, някъде буквално преведено <laughs> с Google Translator, разни писачи. Го пишат като планински и низинен, тъй като в повечето случаи торфа се отглежда, примерно в а, Русия в по-северните части. Съответно, вероятно заради това и превеждат така планински и низинен, то е доста по-различно, по начина по който се образува този торф, но горе-долу, така да си го представите, светлия е този, който се образува предимно от мъх. Там няма такова заблатяване. Не е това блато, което ние си представяме от а, типичното нали блато с някакви много растителности и, а, и много вода. И за това, често можем да срещнем а, на описанията с фагно мъх. Точно от такъв мъх се образува обичайно този светъл торф. За мое голямо отчудване а, тук често думата торф се използва за вече а, прегорял, вече готов, изрял оборски тор, не знаено защо, но торфа по принцип а, е отразложена растителност в блата. И ако е такъв а светъл, а, се образува предимно от мъхове. Съответно той не е толкова богат на а, микро и макроелементи. Просто растителността, която се разложила, е неразнообразна и е много по-киселинен. Той е светлият торф, както буквално преведено някъде го определят планински, се използва за субстрати, например, за отглеждане на боровинки. Или пък допълнително се алкализира, за да се неутрализира нали, тази киселинност. Тъмният торф той се образува а, и се добива от а, блата, които са вече на по-различно място. И с повече вода, то има много, много интересно. Темата за торф е много интересно. То има съотношение дали водата е само от бла, блатото, дали е а, от дъждовете се образуват. Не просто планински, изиден или светъл и тъмен, но общо, гордо, за да си изясните защо се слагат такъв и такъв, и защо на етикетите пише еди какво си. Та да, тъмният торф се образува от разложена растителност, която е по-разнообразна. Вече има храсти, дравчета някакви, например, брези, както са в. В Русия. И не са само мъхове. Той е по-богат на нутриенти и а, с по-тъмен цвят. Защо често ги комбинират заедно? Ами защото и единия и другия си имат някакви преимущества или недостатъци, когато ги сравняваш. Но именно торфа е базата, която се използва по принцип за субстрати за почва. Може да ги видите като съотношение или да пише само единия. Съответно, ако е сложен светъл торф, то задължително трябва да има дали е неутрализиран. Тоест, .е. дали има някакъв компонент, който да неутрализира тази киселинност. Правете разлика между неутрализиран, т.е. по някакъв механичен начин, ние сме го неутрализирани, или пише неутрален, т.е. с неутрално пеха. Защото този а, светлия е с много, много ниско пеха. 2-3. Докато а, този, който е тъмния, той е 5-6. На нас ни трябва неутрално пеха за нашата раса. И за това винаги, освен съдържанието, гледаме какво е написано като ПХ. От тук, защо започнах така подробно да обяснявам и за киселинността? Защото много градинари слагат пепел. В почвата си зарасът, което би било окей, ако го правят още от есента си, подгатвят такава почва с почва от градината или там с а, а, купешка такава, а не да се слага непосредствено преди да бъдат засажени растенията. Защо се слага тази пепел? Мисляте се, за да са в случаите, в които се неутрализира а този светъл торф. Пепелта си можем да я набавим от дома, но често се слагат, когато трябва да се неутрализира в производствени условия, обичайните продукти, които се използват а, за неутрализиране на киселинна среда в градините. Разбрахте сега откъде е това с пепелта и предполагам се досещате защо не е подходящо да си сложим пепел в почвата за расата ми, защото тя е силно алкална и за да може да, да даде на зеленчуците това, което ние очакваме от нея а, и най-вече кали трябва да мине доста време. Ние не искаме да си изгорим а, младите а, растеница. Винаги, когато купувате своя а, субстрат или пък, когато използвате материали, които сте купили от а, магазина, си слагате ръкавици. А, просто, защото наистина не знаете по какъв начин а, и какво точно е сложено вътре. Аз сега ще спроведя, че да я пипам тази торф и ще махна тия гадни ръкавици. Защото не стига, че трябва да работя с такива. По принцип ми, така и за видеото. Какво друго да гледаме? Обичайно в готовите почвени смеси, има отбелязани едни букви. Н, П, К. Азот, калий, фосфор. Да, тези елементи са жизненно важни за нашия расът след пикиране. Както видяхте, тук могат и без тях. Но, в едните случаи тези елементи са добавени а, с минерални торове. В другите случаи, тези елементи просто може да ги има в а, този субстрат и да са измерени като проценти или там като цифрички да са определени, защото, например, е използван биохумус, а, или някакъв а, или компост или друг компонент, кой, който натурално да ги съдържа. За съжаление, аз на етикетите на български и тези, които разгледах какво се предлага в магазините, абсолютно не мога да се ориентирам. Дали е добавено това допълнително, дали е минерален тор, дали е натурално съдържащ се такъв, един господ знае. Една от основните причини, заради която аз от следващата година смятам сама да започна да си правя такава смес за раса. Какво се добавя към този торф? Той ни е основата, той ще позволи коренчето да се развие добре, да тръгне и нищо да не му пречи. Не трябва да има големи влакна. Ако има такива, махнете го. Ако сте си купили въобще субстрат, в който да има такива някакви големи парчета, влакна, пресейте си го в една касетка от тия за ягоди, които са или в един гевгир, трябва да е пухкавичко и еднородно като смес. Какво друго се слага? Задължително се слага компонент, който да задържа влагата, но не да я задържа така, че да ни блатясва вътре, а да я задържа, когато е в повече, и да я отдава, когато е в по-малко за растението. Такива компоненти са вермиколит и агроперлит. Едното са белите топченца, заради които всъщност една моя приятелка ме попита и каза, това не са ли някакви нали, неща, които не са за природното земеделие. А, много хора пък си мислят, че това е стиропор. Не и агроперлита и вермиколита, пък са едни такива слюдички седевчета на парченца. Те са с натурален планински происход. Има разлика между тях, но и двете задържат влагата и я отдават. Друг компонент, който се слага често включително и в купешките субстрати е пясъка, който да структурира почвата. И много градинари го слагат, например, когато им е по-тежка, по-глинеста почвата, добавят пясък ОК. Той подобрява структурата на почвата. Някои слагат, например, стърготини, но отново трябва да бъдете много внимателни. Ето тези стърготини даже сами от едни купешки в коренени резници. А, тъй като стърготините не отдават, не връщат така влагата, когато е необходимо вече. Ми на обратното те я задържат, но не могат да отдават обратно на растението. между вермиколите и агроперлита, освен цената, е, че с агроперлита малко по-прашно, там освен сърквици трябва и маска да си сложите задължително, малко по-прашно се работи, но пък е забавно. Е, тия бели топченца, така хубаво да ги смесиш, нали, с почвата. Разликата е честотата, с която след това двата материала връщат Влагата. Най-основно. След това, какво трябва да се сложи? Трябва да се сложи нещо, с което нашите растения да се хранят. Както е тук, торфа, казахме, че е светъл и тъмен. В тъмния има микро- и макроелементи, защото, както казах, това са всъщност едни разложили се остатъци от растения. Предимството на това да се използва торф е, че тук няма семена, тук не може да ви поникне нещо. Ако този торф е бил съхраняван както трябва, не би следвало да има остатъци или някакви личинки или яйца на вредители. Това е по планините и на отдалечени места в блатата. Няма такива болести в повечето случаи, които да засягат нашите култивирани насъждения. Именно заради това толкова активно се ползва торфа в някои субстрати. Вместо торф може да срещнете кокосови влакна, които също са някакъв такъв ресурс, който всеки по някакъв начин гледа всяка държава да си опулз, Неговите За това има и такива таблети. Едните са торфени, в които се отглеждат а, а, малките растения преди пикиране, другите са кокосови. Но общо взето имат една и съща функция. С би следвало да са с неутрално или неутрализирано пеха, да няма вътре никакви. А семена от а, други растения а, да пропускат достатъчно добре въздуха и влагата. Това е торфа, за това се ползва като основа. Какво друго се слага в смесите? Биохумус а, това е продукт след а, работата на червите. Които преработват а, различна органика. Затова биохумасът може да бъде различен. Затова съотношението вътре на елементите също може да бъде различно. Зависи а, този производител с какво си я хранил от червите. Зависи този производител, пък който прави самите а, а, смеси кога го е използвал, дали от същия производител, дали при същите условия е купил. Затова толкова и могат да се различават нещата. Освен биохумус, може за, да се обогати почта да се слага компост. И това именно е нещото, което повечето градинари избират да слагат, когато взимат почва от градината си да си сложат компост вътре. Както се сещате и почта от градината, и компоста колкото и е ситно да е пресят. Та дори и пясъка, Зависи нали от къде си ме го взели, може да съдържа някакви семенца от други растения, които ние не искаме в нашите кофички с расът. Въпреки това, много градинари или нямат възможност да си купят такава готова смайс, или им харесва да си ползват техните си ресурси, с които разполагат, или. Или просто за тях това си е работещ вариант от години и за какво да се занимават. Други пък, вместо компоста, слагат малко добре огнило, както и всички останали компоненти, които си ги взимаме от градината, има същата нали, опасност да пренесаме с нея някакви семена или някакви патогени. Много градинари по някакъв начин се опитват, да, когато си правят собствен субстрат с ресурсите, с които разполагат, тръгват да дезинфекцират почвата, да я пекат, да я варят, да слагат калия в перманганат и тем подобни штороти. По-скоро това не е удачно, защото при всяка една такава обработка ние убиваме не само вредната микрофлора вътре, ами и полезната, и а, след това, файда, че сме хо, сложили този прекрасен компост, който ни е зрял толкова време и който е събрал толкова богатство в себе си, като го изпържим. Така че, добре е да си прецените. Резюмирам. Слага се някаква основа тук в купешкия торф. При нас това може да е почвата от. Градината или пък от място, където а, не сме градинарствали все още, включително картични, почва от някои събират от гората, макар че аз например не съм голям фан на това нещо, добавя се след това за добро структурирана някакъв компонент в домашни условия, например пясък, като гледайте да е добре Пресятно не супер фин, да е по възможност речена не строителен, защото в строителния има глина. Подобрява се така структурата и има по-голяма въздухопроницаемост. Също така се добавя компонент, който достатъчно добре да задържа влагата и се слага компонент, който да е натурално богат, да е тлъст, да ни растат хубави растенията, да се хранят добре. В случая е компост. А, или добре огнила оборска тор, или пък биохумус, зависи кой с какви ресурси разполага, за какво би решил да отдели пари. Преди малко споменах за тези влагозадържащи, нали пък елементи, които се чудиме добре, пясък ще сложиме, но искам нещо по- така. Ето ви вариант. Това са сушени, обелени от цветната част цитрусови корички, т.е. само бялата част е сушена. Те чудесно а, вършат тази работа и аз ще си ги сложа, но пак казвам, в почвата, която ще използвам след пикиране, след пресаждане. Така ще си сложа и кафе, което, което лесно се работи. А, използвано вече кафе, изсушено. Плюс това трябва да е добре изсушено. Просто пудри, що съдържа много азот, нищо, че е кафяво на цвят. Може също така за добра структура, ако нямате пяса, където ви ситно смляна смлени яйчени чоруб. Много градинари си имат някакви техни си рецепти, някакви такива компоненти, които те са си намерили, че са работещи и ги слагат. Например, в някои почти добавят а, от тези камъчета, които са за котешката туалетна. Между другото, супер, супер такъв комерциален вариант, изгоден вариант, а е на един огромен пакет да вземеш. Други слагат зеолит, Трети слагат някакви си тяхни неща. Как, каквото общо взето, каквото а, на вас ви е удобно, с каквото разполагате, каквото и да решите трябва да си се следват следните характеристики. Добра въздухопроницаемост да може коренчетата да дишат, да поемат кислород, Добър абсорбиращ агент и нещо богатичко, което да е приятничко за нашите растения. В никакъв случай минерални някакви а, торове. Това нещо въобще не трябва да го коментираме. Едно следващото ми видя е как си приготвям а, в домашни условия ферментирали 30 тип букаши. Някой може да се зачуят ми не може ли такова да сложи, защото наистина е много рунливо и много приятно и за работа и може да подобри структурата на почвата. Малко по-киселинно се смята, че и препоръчат да е директно в почвата навън при разсаждането, а не в разсадния субстрат. Когато сеем нашите семенца, Имайте предвид, че за краставиците и за цикличките, които на по-късен етап ще се сеят, няма да има пикиране, те се сеят директно в по-голям съд и съответно почта трябва да е подготвена за тях. Когато купувате почва за да сеете своя расът. Избирайте такава, на която да пише за расът. Защото там са сложени вече всичките тези неща или част от тях, или тези, които имат такава функция и това вече ви е готово и смесено. На добрия производител би трябвало да е еднородно, да няма големи парчета, като трябва да има едни перфорации, с които почвата да диша през пакета. Трябва да си има всичките указани неща, срока на годност, да не мирише на мухъл като го отворите. Да, може да мирише на гора, на гъби и така нататък, но не трябва да мирише гадно на мухъл, нито пък на развалено. И да си гледате, да си пише, ако ще купувате почва, да си пише за расът. И след това вече, когато решите да пикирате тази почва специално, която е за расът, да си обогатите с вашата почва с компост или там с другите неща, за които говорихме и вие разполагате с тях. Просто да го ползвате само за база. В началото може да си вземете примерно един по-малък пакет, който да си я с почва за растът, да си я използвате за растенията при дипикиране и вече после да си добавите вашите неща и да запознаете растенията с микрофлората, която ще ги очаква във вашата градина, ако сте взели пръст такава или компост, нали ваш. Надявам се видеото да ви е било полезно, да сте се ориентирали кое е какво и да знаете какво да си купите или какво да си направите в най-близко време. Чао и до скоро!